Уест Хем срещу Манчестър Сити, лондонско дерби на старта на сезона в английската висша лига. Разбира се, повечето новини като че ли се въртяха около Ман Сити, който осъществи един от топ трансферите това лято. Пеп Гвардиола поиска Ерлинг Холанд и веднага му бе доставен от Борусия Дортмунд, както и Кевин Филипс. Гражданите обаче се разделиха с някои знакови имена, като Рахим Стърлинг, Зинченко, Габриел Жезус. Въпреки това, аз смятам, че ще има над 2,5 гола и двата отбора обичат да бележат, така че нека го играем.